че успяхме да намерим обща гледна точка с бившата ми съпруга и при мен децата са повече от 30% на месечна база, което ми дава възможност наистина да прекарвам повече време с тях, да ги науча на това, което мен са учили моите родители. Различията между нас двамата всъщност учат децата ни на изключително ценни неща. Всеки един от вас, който вероятно в момента преминава през такава ситуация, искам да го окуража, че разбирателство е възможно и продължавайте да търсите начин, цивилизован начин това нещо да се случи. Смятам, че всички родители, които искат да присъстват по градивен начин в живота на децата си, го заслужават това нещо. И зададем въпрос на дъщерите ми: какво бихте желали, с мама или с тати да живеете? Отговора им бе: една седмица с мама, една седмица с тати. Аз от много години съм разделен с майката на моите деца, но никога, абсолютно никога аз не съм имал проблем с отчуждението. Виждам почти всеки ден децата си и мога да говоря с тях. Подкрепям всички хора и деца, които страдат от това, което никой не заслужава. Всички деца заслужават подкрепа и обич от двамата си родители. С моя бивш съпруг сме изградили едни прекрасни взаимоотношения и нашите деца растат с обичта и на двамата си родители. Един ден някой от моите деца може да свърже живота си с дете, което е било отчуждено от някой от двамата си родители. И това може да доведе до неприятни моменти в тяхното семейство. Ето това е една от основните причини аз да искам всички деца да имат равен достъп и до мама и до татко. Днес на този протест мога да покажа един добър пример за това как споделеното родителство е факт в България. Разбира се, изключително ще се радвам, ако то бъде и урегламентирано с законови мерки, за да може все повече хора да повярват в доброто, в споделеното родителство, че може да бъде една споделена отговорност между институции, медии, родители, деца. И нека заедно да дадем гласност по темата. Благодаря ви, че днес сте тук с нас. Искаме всички деца да имат и мама и тати по-равно. Искаме всички деца да имат мама и тати по-явно. Ами каквото те казах. Да бъде. За споделеното родителство. На споделеното родителство не